Здравейте на всички, аз съм Кросхоби и днес ще направя видео как да си спечелите лежендари карта или лежендари често от Clash Royale. Така, има няколко варианта. Първият вариант е като почнете битка да го победите до втората минута и 40 секунда, в смисъл да му свалите единия тауър. Втория начин, ако не успеете в силен деят пак до 42-та секунда. Иначе може да влезете в Settings, Help и Support и вече го знаете този начин. Също така можете да си спечелите често 500 победи. То ви проверява, нали, там колко са и личните неща. И да. Като цяло, мисля, че е това. Да! Ако си отваряте някой чест към 11 или 12 часа вечерта или етапа на обучение и да, надявам се